Коя съм аз? За да го разберем, първо ще си сложа любимото червило, рокля и токчета, за да мога да ви преведа през историята на една фатална жена. Съвсем по друг начин се чувства човек. Може би искам да бъда по-млад. Защото живота не прощава, освен това е кратък. Но пък дава толкова много уроци, че до края си оставаш се. Не научен и се учиш. Чувството да излезеш пред света, да си видян, да си усетен, е тясно обвързано с това как изглеждаш. Подрехите посрещат. Като морско чадо, банският ми винаги е в раницата. А като балканско, всички лета и ваканции бяха на село. Между летните учебни задължения, баба ме учеше на труд и математика. Тя беше строга учителка, но имаше слабо място. Като единствен внук и по-малкия наследник, имах привилегията да съм любимец. Такава е и връзката ми с морето. То винаги ме е слушало в трудните моменти. Попивало е лошото от мен и ми е давало топла прегръдка. Безтегловността в полите му е като полите на баба. На Балканите облеклото ни са износените дрехи на близките ни. В детството на село не ни пука дали ще скъсаме на кака старите дънки, докато главата ни гъмжи от игри и забавления. По-късно в живота тези спомени ме заведоха на тавана, да изровя старите курсети на леля ми, а една приятелка ми подари гримове и историята започна сама да се пише. На село времето все още е спряло. Най-раните ми спомени, решаването на задачи от вехти сборници, джиджи папа и мекици, песъчливи крака и жешки припек в градината. Все с баба. От нея знам и как да цепя дърва. Все не ги подбирах и чупех сапа. Винаги ми намираше място, където да се изявявам. Имам титли от мини-мистър, певчески конкурси или просто селски събори. Дори и вкъщи винаги си припявах нещо. Отивах в другата стая, защото баба тракаше на машината. Поправяше съседска риза. А по-късно започнахме да правим костюми за танцови състезания. Заедно. За балканската жена няма почивка. Децата трябва да са нахранени, облечени, научени, а градината и къщата спретнати. Баба ме учеше на всеки детайл. Готвене, шиене, сеидба. В дома ни никога не е имало отделение на мъжка и женска работа. Всички се грижехме за домашното огнище, трапезата и уюта. Не знам дали случайно или съдбата така реши, но точно деня преди дядо да почине, беше първия ми ден изцяло в образ. Новата страница, която започнах да пиша, изпълних и с почет към патриархалното. Отгледан съм изцяло от жени, а той беше единствената позитивна мъжка фигура в живота ми. Не знаех как да обясня нито на него, нито на себе си какво правя. Баба остана сама, но някак успя да продължи да ме учи. На тази обич между хората, с която те пълнеха къщата. Често се прибирам да помагам за градински задачи или просто да ушием някой костюм. Баба е страхотен учител и винаги ми е приятно да й бъда чирак. Обяснява ми процесите, повтаря, за да не забравя, защото се стреми да пази традициите, а повторението е майка на знанието. Връзката с корена ми е това, което ме върна от обучението ми в чужбина. Морският аристократичен британски град ме научи да се справям сам, да бъда себе си. 2 години след като се върнах, най-накрая осъзнато приех това изкуство за мое призвание. По ума изпращат. Математиката тече в кръвта ми паралелно с мързела. Това води до точните изчисления, когато става дума за грим и костюми. Баба казва, като малък беше педантичен. Сега ми се кара, че съм джаста праста. Но аз просто търся баланса между изкуството и реалността. Понякога губя връзката с едното, но искам да съчетавам най-доброто от двата свята. Затова я кръстих Бана Фонтана.
Земеделието е летен спорт, включен в Олимпийските игри преди те да съществуват. По трудоемкост има много допирни точки с драк изкуството. Сеенето на домати става с 2 стъпки. Една, две. Да. Една, две. Малко по-малки стъпки, като моите. Слагаш легнало, Да. за да изкара повече корени и да стане по-силно стеблото. И правиш така. Да го изправиш, да го натиснеш и да оформиш, да. Да може да се направи копчица за водата. Ще можеш ли? Да не го Внимателно. скъсам. Нека да легне. Служи го да легне и така. Да го заровиш и тогава тук. Да, и аз едно. Да си растат още малко. добре. Не Нищо, мога да че е подхваля. Добре, добре. Аз мислех на един ред да ги сложим, Ми даде. ама Да ги виждам, вържем. че е широка вадата и заради това ще сложим още един. Пък и много домати има. Малко насам и там въгъл. Добре. Това ще бъде последното. Малко на... Добре, де. Добре. Като правя лютеница, добавям към лютеницата, към пипера, добавям морков, сварен, картоф и малко лук, една малка главичка лук. Пасирам след това и сгъстявам доматения сос. След като опека пипера, го меля. Това се смесва и се прави лютеницата. Баба прие новото ми начинание с лекота. Познаваме се като най-добри приятелки. Понякога казва, че я измъчвам, но говори за шиенето на поредния луд костюм. Като я дразня, ме праща в мазето или да поливам. А аз я водя на обяд на морето. Обича вниманието като всяка жена. А любимото и на двама ни са дълбоките ни разговори за живота, докато приготвяме зимнина. Казваш 3-4. Dilmano, Dilbero, кажи ми как се сади пиперо, кажи ми как се сади пиперо, да цъфти, да върже, да цъфти, да върже, да береш, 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 касакаш, да береш, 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 касакаш. Браво! Баба е взискателна и критична към начина, по който се представям на участие, но това ме изгражда. Най-важното за мен е да запазя автентичността си в драга. Влиянията са силни. Американският драк е навсякъде, но балканската тематика е различна. По-сурова, по-човешка. С баба, освен, че чистим плевели, чистим и родствени травми. Да, ръкава е тук. Топли кази ли си? Докъдето искаш ти. Топли кази ли си, питам. Аз си Така е супер. Да. За частта на врата ще е хванато, така че... Момент само, за да може тук да ти се буча. Където трябва. Имаме различни, защото тези са... Тези са купеш. Да. И искам да са като парчета, защото и са и различни цветове. Има такива много неизбелили, има много... Има Възможност, бели, да. като това е бяло, примерно, и е красиво за ръкава. И идеята е да миксуваме фалшивите с истинските и да го има като Искаш дрипирано. и едното и друго. Да. Момент само. От тук, Да. и тук. Малко по-малко. Ето, дрипиров. Дай да ти сложа едно джижено. Не желая да съм... Желая да имам талия. Добре.
Отивам да се видя. Сега след малко. Перфекционистко. Бана е скромно момиче от провинцията. Обича лютеницата с повече пипер и къста. Обича компота от кайси, сладкото от ягоди и слънчеви кисели краставички. Обича живота такъв какъвто е. Обича да го споделя с хората, както и те с нея. Обича морето колкото и аз. В градината обича да събира реколта и да ровичка в пръста. Обича да шие големи рокли и да крои невъзможни кройки и пъклени планове. Рядко изпълнението на проектите е повече от парцал, но поне е пълен със значение. В този тоалет се чувствах недостижима. Часовете ръчен труд, просто закачени по мен с безопасни игли, ме караха да се чувствам като букет. Красотата в летливостта. Някои от изпълненията ми идват на баба твърде модерни, гротескни дори. Но тя винаги беше от първите, които ме подкрепяха, дори за пеенето. А сега е част от драга ми. Драга е за всеки. Винаги казваше на дъщерите си какво ще кажат хората. Стара балканска поговорка, но за мен я премълча. Притеснява се повече, може би от хомофобията, която ще срещна, но винаги я успокоявам, че времената са други. Важни са хората, с които ще се заобиколиш, защото избраното семейство е също толкова важно. Сел и Ви, освен че се забавляваме, подготвяме и грандиозно шоу. Самофинансирането е трудно нещо, защото драга е скъп. А и времето вложено в него се чувства безкрайно. Но не се даваме. Във всяко представление обичаме да се заиграем с женското и стандартния му прочит. Не мисля, че има драг кралица, която поне малко да не мрази изкуството. Затова и често си почиваме. Надяваме се да успеем да пресъздадем и истинското ни приятелство, вплетено в изкуството. И тримата имаме собствена история в танците и хореографиите се редят сами. Стига лежахме! Хайде пак! Отново! Сел и Ви пазаруваме нови обувки и шием нови костюми. Използваме стари рокли, неконвенционални материали, но знаем, че най-важно е да пренесем емоцията. Не се крием зад грима си. Не се търсим в огледалата. Просто сме. Много ти благодаря. Заради това, че ти ме помоли. Много учтиво те помоля. Да. Устисках. И винаги си бил добър. Чакай да загушне, не мога така. Благодаря ти, Бог. И аз Голям спомен. Голям спомен. Има за всички спомени. Не знам. Ще разваля кръвна. Ти знаеш. Няма. Ти знаеш колко малко ми остава. Никой не знае. Кой не знае? Така да. Ти си упорита по принцип и не те даваме. Като се питам аз, де си в тоя ден, чуй, щом пролета в миг откри света.
Керинг. Искаш ли я просто палитрата малко? Не е. Първата ни среща беше много завладяваща, много истинска и беше от срещите, които знаеш, че ще те променят завинаги. От срещите, в които ти доказва, че човек не трябва да се срамува от странностите си, а трябва да се гордее с всяка една черта, която имаш в себе си и да гледаш да я показваш често и пред хора, за да можеш да бъдеш искрен и към хората, и към себе си. И когато хората сме искрени с хората и със себе си, се чувстваме най-добре. Да, след първата ни среща целият живот ми се промени, защото Бана отвори една врата към моето съзнание, врата, която ме беше страх да отворя, дори да почукам на нея. Но смелостта и таланта и амбицията, които има Бана, ме вдъхновиха и аз да ги потърся вътре в себе си. Банчо, къде бе? Парижката госпожа Банчева да види какъв мъж има от 9 години господина плете. Имаш малка къщичка на плажа. Ето, гледай каква изящност, какво творчество и какъв опит. Имаш поне легло, нали? Само ми моето изящно тяло! Ти ще видиш, като пораснеш, как ще се и срам от тези снимки. Море, те с приятелка ли са? Приятел. Айде. Що не се облече твоята приятелка, бе? Те пристигнаха на море. И пристигнаха на морето, вече се събличат на плаж, те ли? Да. Така и моята да се събличе. Че хубави мачка. Виж! И сега Супер Баба започва своята игра. Това е първа серия на филма Супер Баба. С много обич и уважение. Благодаря ти, че те има, че ме обичаш и че си ме възпитала. Моя Супер Бабо. Супер баба! Киха! Ставяме съобщения във всяко стори. Не съм от хората, които дават втори шансове, сори. Ще оставя тишината да говори, don't call me. Оставям ти сърцето си като мементо мори. Без повече стари песни на нов глас. Всичко, което забравих, задръж го у вас. Оставям и всяка емоция в твоите ръце, а за себе си дялкам ново сърце. По-здраво, по-силно, непокорно и непокоримо, по-кораво, не така